хора от Евросредиземноморския регион ще се обединят в една колективна серия от мероприятия под наслов "Насърчаване на диалога между културите" с цел преодоляване на екстремизма, преоткриване на общите корени и наследство, борба с расизма и ксенофобията, както и всички форми на дискриминация. Събитието ще се състои едновременно в 37 страни под инициативата на фондация Анна Линд и нейната мрежа от граждански организации. Това ще предостави една уникална възможност за хората да се обединят и издигнат своя единен глас за постигане на диалог и разбирателство. Така, както днес тук се вълнуваме, така всеки един ще има възможност да отправи своя глас, своя призов към света. Сега нашата празнична програма продължава с много изпълнения, много песни и танци. Насладете се на тях! Какво мислите за инициативата "Диалог чрез изкуство"? Според мен изкуството е един от най-добрите начини младите хора да изразят себе си, своята индивидуалност, своята емоционалност и своята национална идентичност. А дали нашето общество има нужда от такъв диалог и с какво този диалог би го променило по някакъв начин? Значи определено българското общество се нуждае от подобно нещо, защото през последните години в България хората някакси се отчуждиха, имат нужда от нещо, което да ги обедини и да докосне сърцата им. Ако можехте да отправите свое лично послание към останалите 36 страни, които са участнички в тази инициатива, какво би било то? Нека бъдем по-толерантни и за мен лично на планетата има достатъчно място за всички, така че просто да бъдем малко по-толерантни към всички. За да разберем от срещната страна, ние преди всичко трябва да разбираме нейната култура, защото тя изгражда нас като личности. Ето това е гласът на младите хора и това те искат да бъде чуто. Enamorado estoy, no sé lo que me pasa, que cuando te miro, mi boca se calla. Eres tú la chica de mi corazón, y si tú te ofendes, mami, te pido perdón. Girl, step up to the party, grab a boy, move your body. Приятели, нека чуя вашите аплодисменти за всички участници в днешния празничен концерт, който бе посветен на празникът на моя град и празникът на славянската писменост. Този концерт се осъществи благодарение на община Благоевград и военен клуб Благоевград, също така с любезното съдействие на фондация Анна Линд за България, чието координатори сега ще поднесат цветя на нашата сцена. Моля, заповядайте. Благодаря. Дано да сме ви развълнували положително, дано да сте били част от нашия празник, дано ежедневието ви е било малко по-различно с нас. До нови срещи от мен, Таня Димитрова и всички участници тук на сцената.